твоите родители, кумове и гости, тържествено да именуват твоя син. Уважаеми кумове, родители, гости, днес тържествено ще обявим името на вашия син. По стародавна българска традиция, на днешния ден на особена почет и уважение са кумовете. Тяхната дума е тежка днес. Бъдете закрила за своето дете. Засланяйте го с любящи длани от слони и бури, за да расте то, обградено с много любов, устремено към синьото небе и слънцето. Предайте му и вашата обич към родната земя. И нека в делата и труда си бъде достоен за нея. Нека даде своя дял в изграждането на България, мирна и слънчева, горда и трудова, устремена и вечна. Нека във вашия дом расте и се възпитава добър и честен човек. Достоен за своите родители, за своя род, за своя град, за своето съзидателно тяло. Колко грижи и какво безкрайно щастие израстването на
Приемете тази животописна книга. Вписвайте в нея всяко по-важно събитие от живота на вашия син. Кога е походил? Кога е произнесъл първата си дума? Кога е посадил гръбче в градината и е поискал море да преплува и да кръкне като птица? Поддържайте и родовата си памет, защото тя е като светлината. Тя е запазила народа ни през вековете и ще го пази до късно. Кой от нас, наред сладката на мама и на път света на татко, не си спомня за веселите и страшни приказки на баба и дядо? Кой от нас, наред грижите си, не е добивал стерилни песни, сидушки създания, легенди? Нали, житейският опит и богатата родова памет на дядо и баба са ни възпитани така, че да вдигаме гордо глава, щом чуем древните и мъжествени звуци на песента за цар Иван Шишман. И в очите ми винаги, щом чуем името България, да светва най-удивително. Затова нека бабите начупят хляба. Прав стария символ на здраве, трудолюбие и вечност. Ага!
нас извините.